Здравейте! Ние ще пробваме този шоколад с захарен памук. Го шоколада. Мале, изглежда много вкусен. Тук се вижда малко, ама... Снимай! Ето тук. Ама да видим. О май гад! Пробваме след 3, 2, 1. Много О, той е с пистачио. Да. Много е вкусен. Мале, е уникален. Той има пистачио и пишмани. Много е вкусен. Значи, останалата половината бяха 8 парченца. Много е вкусен. Аз бих му дала 10 от 10. И аз му дам 10 от 10. Много е вкусен и според мен си заслужаваше парите. Да. Чао!